Телевизия Европа, гледате Свободна зона. По Радио Европа новините сега на 105.6. Можете и да ни слушате в района на София. Аз съм Георги Коритаров. Сега мои гости са двама социолози. Евелина Славкова от изследователския център Тренд и Стефан Георгиев, също социолог от агенция АФИС. Това е един разговор, който събира социологически и анализаторски опит на две агенции с идея да проверим наистина ли управлението на ГЕРБ и на Бойко Борисов няма алтернатива, както каза, разбира се, пред скоби го извеждам, президента Румен Радев. А когато президента на страната казва, че управлението няма алтернатива и не са нужни предсрочни избори, просто няма как да не се съобразяваме с това. Добре дошли. Здравейте. През тези дни и двете агенции, изследователски център Тренд и АФИС излязоха с свои данни. Какво може да се каже, ако започнем с това, по темата има ли алтернатива или няма алтернатива управлението на ГЕРБ? Да започнем с вас. Всъщност, да, мисля, че това е редът в контекста на това, че проучването на изследователски център Тренд е проведено в периода 1-11 септември, т.е. той е в началото на месеца, доколкото съм запозната, колегите са с малко по-късен терен. Това, което излиза като резултати, което констатира изследователски център Тренд, е ерозия, лека ерозия в отношението на българите по отношение на основните институции, които тестваме. Ще направя паралел и с това, което наблюдаваме по отношение на електоралните данни. Наблюдава се спад и в оптимизма на българите, наблюдава се, констатираме за първи път изследователски център Тренд, констатира и повишаване на негативната оценка спрямо правителството, спрямо президентската институция, спрямо парламента. Смятам, че по един или друг начин няма да изненадам никого. В момента стойностите като положително отношение към парламента са около 20% за сметка на отрицателното, което е към 70%. Тук няма никаква изненада, защото българите възприемат парламента като събирателна точка на всички политически партии и по този начин, ако се върнем и назад във времето и прегледаме и други социологически данни, независимо на кой по ред парламент, ще видим всъщност високи нива на негативно отношение, отколкото на позитивно. Това е традиционно. Това е абсолютно традиционно отношение, така че не изненадваме изобщо с никакви данни. Констатираме, може би това е по-скоро новината, което изследователски център Тренд констатира, е именно повишаване на отрицателното отношение спрямо правителството и работата на президентската институция. Това, което трябва да отбележим и което също прави впечатление вече, повтаряйки се, и негативното отношение, повишаване на негативизма на българите спрямо позитивизма. Тоест, в контекста на всички скандали, които наблюдавахме през летните месеци и особено и през август месец, сривът на търговският регистър, финансовата така катастрофа, бих казала, с Олимпик, катастрофата край Свори. Всички тези неща по един или друг начин оказват отношение към тези индикатори, които тестваме. И за да не обсебвам разговора по отношение на електоралните данни, това, което отчитаме, е, че ГЕРБ продължава да държи първата позиция. Като първа политика, 3% и половина според нашите данни. Разбира се, ще наблюдаваме в следващите месеци дали реакционно българите са отговорили и на останалите индикатори в контекста на всички събития, които се случваха, или съответно ще се запазят тези нива. 3% и половина са разликата между ГЕРБ и БСП според Тренд. Според вашето проучване обаче е 400. Според нашето проучване дистанцията е по-малка, да. Сега да започнем с тази оговорка. Стефан Георгиев, АФИС. Нашия терен е средата на месец септември, 19-ти го приключихме, т.е. обхванахме и този вече малко по-напреднал етап от дебата и казуса с министерските оставки.
По време на този малко по-неясен период всъщност се проведе нашето изследване. Дистанцията е по-малка, но реално погледнато, обзето тенденцията е същата и до голяма степен съм съгласен с нещата, които Ивелина казва. Нямаме разминаване от тази гледна точка, че отново и ние регистрираме спад в положителните ежедневни нагласи за собствения живот. Това е как живея в момента, ако трябва да сравня с другите хора, как живея и какви са моите очаквания за бъдещето. Отново регистрираме лек спад, тук съм абсолютно съгласен с Ивелина. Оттам нататък имаме ръст на скептицизма по отношение на властта. И ако, при нея има ако, такова точно така, да. Ако наблюдаваме степента на доверие спрямо правителството, спрямо Народното събрание, спрямо съдебната власт, отчитаме лек спад. При нас доверието към правителството, положителното доверие е 23%, отрицателното е близо 70%. И няма как всички тези скандали, започвайки от корупционните скандали, всичко това, което Ивелина избори, да не окаже влияние спрямо на гласите на пълнолетните български граждани. Да, обаче граждани. Ключовия въпрос, това нещо съдържа ли в себе си идея за някаква алтернатива на това управление или наистина потвърждава тезите, че не са необходими предсрочни избори и че няма алтернатива? Няма, за мен няма еднопосочен отговор на този въпрос поради следните причини. Първо място, ние не наблюдаваме електорална мощ или повишение на процентите, когато говорим за опозиционните партии, тогава, когато говорим за БСП. Не наблюдаваме засилване на електоралната тежест на БСП, на ДПС, на по-малките, дори на извън парламентарно представените партии. Това от една страна. От друга страна обаче това, което наблюдаваме постепенно и вече превръщащо се в тенденция, лека по лека отслабване на електоралната мощ на управляващата партия от ГЕРБ, както и постепенно отслабване на коалицията Обединени патриоти. И нещо повече, не знам дали алтернативността е ключовата дума това, когато говорим за управлението. Защо? Защото може би не се разпознава алтернатива, но се засилват в същото време негативните нагласи спрямо настоящото правителство. Какво имам предвид за календарната за последната една календарна година, от октомври 2017 до този момент, имаме двоен ръст на пълнолетните българи, които искат оставка на настоящия кабинет, за сметка на намаляване, и то наистина тенденциозно намаляване на тези, които подкрепят. Един въпрос обаче ми хрумва сега. И то е въпрос за въпрос. Питали ли сте респондентите си дали България има нужда от нов обществен договор, т.е. нова конституция? Дали има нужда от смяна на система, както говорят и държавния глава, и лидера на опозицията Нинова? Т.е. въпроси, които обхващат идея за глобална промяна на основата, на регламента. В проучванията на изследователски център Тренд не сме задавали такива въпроси към настоящия момент. Смятам, че това е интересна перспектива и може да зададем такива въпроси. Но всъщност в ситуации, в които много сериозно се е говорило за някакъв нов обществен договор, за смяна на конституцията, такива ситуации в последните години наблюдавахме. Това, което съм виждала като данни от различни социологически агенции, тъй като изследователски център Тренд е само на две годинки, всъщност показват, че тогава, разбира се, съвсем естествено, когато има такава обществена енергия, се повишава желанието на българите към смяна на системата, ако мога така да го обобщя. Но когато всъщност дойде някакъв изборен цикъл, виждаме, че резултатите са някакси не са в полза на промяната на обществената система с промяна на нови политически играчи. Какво имам предвид? Забележете, че в български политически живот е имало многократно ситуации, в които се появява нов политически играч, от който се очаква някакси така, че ще обърне системата. Последния, за който се сещаме и беше с такава заявка, беше Волен Сидеров, който едва... Марешки. Всъщност това са ситуации, в които има много така сериозно обществена енергия, чувства се и според социологическите данни, че биха гласували за такъв тип политици, съответно видяхме примерно за Веселин Марешки, че едва успя да прескочи 4%. Тоест,
Винаги има една декларативност за това, че трябва нещо да се промени и в същото време виждаме как се възпроизвеждат и в преизборен цикъл, и в социологически данни, това, което наблюдаваме към момента като ситуация, като политически играчи. Така че такъв тип въпроси смятам, че биха били интересни, за да видим горе-долу декларативно българите на какво са склонни по отношение на промяна, но не смятам, че това би било само декларативно. Не знам дали ще се съгласите с мен, но това, което е в социологията на декларативно ниво, по отношение на радикална смяна на системата, не го виждаме като изборни резултати. А при вас? Разговор за промяна на обществения договор вече няколко пъти започва през последните 5-6 години в България. Спомням си като че ли през януарските, февруарски протести още. Тогава започна едно такова движение. Тук съм съгласен, че тази обществена енергия, ако не се канализира много бързо, тя скоропостижно изветрява. Този голям разговор за промяна на обществения ред или промяна на обществения договор, той няма как през цялото време да битува в дневния ред на обществото, защото наистина изисква много ресурси и много фокус. Ние сме задавали, може би не точно такива въпроси, но сега се спомням в наши сондажи от последните години, дали българите предпочитат намеса в по-голяма степен на държавата, която опре до икономически политики или до регулиране на обществените отношения в страната, или предпочитат по-малка намеса на държавата. Това със сигурност не е промяна на обществения договор, но става въпрос за един малко по-генерален въпрос в тази посока. И как реагират предпочитат? Мнозинството от българските граждани всъщност предпочитат по-голяма намеса на държавата, която опре до икономически политики, например. Така че, говорейки за регулации, говорейки за ролята на държавата и ролята на властта по принцип в регулиране на общественото отношение, като че ли българските граждани усещат дефицит на такава регулация и са по-склонни да декларират подкрепа на такава политика. Сега, другия въпрос е, че когато опре до гласуване на парламентарни избори или гласуване на местни избори, тези, които веят знамето на по-големите регулации, които по традиция би трябвало да са левите партии, всъщност не получават по-голяма обществена подкрепа, когато опре до гласуване, до отиване до урните. Така че, тук вече отново влизаме в този разговор от това, че не знам дали можем да говорим за алтернатива, но със сигурност можем да говорим за отслабване на настоящата власт и ерозиране на доверието. И това е вече една тенденция, която наблюдаваме през последната една година. Наистина забелязваме как намалява делът на тези, които са склонни да подкрепят продължаването на това правителство в състава, в който сега, го наблюдаваме в момента. Нещо за причините обаче на това, понеже и при вас се наблюдава такъв спад на доверието. В контекст... Прощавайте. Значи, можем ли да кажем, че има нещо, което може да бъде изведено като ключова причина или една от основните причини за такъв спад? Например, това се нарича така медийна политика или комуникативни стратегии. Аз го наричам политически език за комуникация. И ГЕРБ, и БСП до голяма степен не разполагат с модерен, ефективен политически език. И с говорители. Абсолютно съгласна съм. Само ако ми позволите, да, в контекста на това, което беше казано, аз съм сигурна, че във вашето студио сме обсъждали на проучване, което изследователски център Тренд проведе миналата година, което беше по поръчка на Институт за дясна политика за ценностните ориентири на българина. И с вас сме коментирали по отношение на това как българина всъщност изисква от държавата, но не се чувства част от държавата. Той не се чувства държавата и затова е малко по-трудно може да се осъществи според мен каквато да било алтернатива, защото алтернативата, когато масово хората искат и се включат в това, не когато изискват някой да дойде и да каже аз съм алтернативата и те да кажат чудесно, нали? Вие сте алтернативата, ние ще гласуваме за вас. И в контексти на това, което по отношение на икономическите регулации, участието на държавата и в икономиката. Коментирали сме с вас и по отношение на това, че българи не иска и безплатно образование, и безплатно здравеопазване,
и редица такъв тип някакси облаги, дори бих ги нарекла, но в никакъв случай не търсят политическа партия, която да реализира тези неща. В смисъл, чисто декларативно, но те не гласуват за политически партии, които им казват, безплатно ще бъде здравеопазването, безплатно ще бъде образованието и прочие неща. Тоест, когато говорим за... Хората искат това, но не вярват на която и да е партия. Но не вярват на която и да било партия. Затова и в контекста на това, което и вие всъщност казахте, е много трудно, който и да било човек, който иска да бъде политик, не искам да казвам нарочно политик, защото може да бъде извън политическата система и да има амбиция да създаде политическа партия, много трудно ще може да предизвика много сериозно доверие в българите. Българите се нагледах. Казвайки го много, много грубо. Нагледаха се на различни политически играчи, които обещават и след това не се, всъщност нищо не се реализира. В контекста на ерозията на управляващите, съвсем естествено е някакси, когато ти държиш цялата власт и носиш отговорността, да има някакъв вид ерозия. Няма политическа... Практиката показва, че ето, Унгария, Полша, няма ерозия, има градация и наслагване. Как се получава? С визуализация на това, което правят, с език политически, с общуване. Ами, очевадно липсва. Ние забелязахме в рамките на третия мандат на Борисов 3 много комуникационни грешки, които сме коментирали. Фактът, че определени събития, нека само припомним казуса около Истанбулската конвенция. Колко много напрежение създаде фактът, че не беше изкомуникирано правилно от нито една от страните. Тук по отношение на това, доколко такива мантри за безплатно здравеопазване, образование или каквото да било, работят все още на терен, сега забелязваме остатъчен ефект. И пример за това е, че зам-председател на Народното събрание се казва Веселин Марешки, който обещаваше безплатни лекарства и така натрък. Тоест, горивата и да не припомня тези неща. Но тук генезиса на това явление е нещо друго, то е бедността. Трябва да си го кажем. Няма как да не очакваме малка или значителна част от българските граждани да не вярват на такива мантри, когато наистина на ежедневно ниво не им стигат парите за елементарни здравни нужди и така нататък. Тази ерозия на доверието, която наблюдаваме, аз не съм сигурен, че това е Истанбулската конвенция. Да, разбира се, голям дебат. Да, просто като пример комуникационна грешка. Като цяло комуникативните грешки не съм сигурен, че са проблем. Те, дето съществуват, но според мен тук един основен проблем се яви корупцията в рамките на този кабинет. И това са поредица от корупцията. Това не е ново явление. Не, това е традиционно явление 30 години насам. Но не да забравяме заявките, с които господин Борисов винаги е идвал на власт. Тоест, спиране на корупционните практики, на така наречения покварен елит на прехода и провежда една нова политика, която сигурно ще генерира първо и високи доходи, второ инфраструктурни проекти и така нататък. Видяхте, че през последната година тези корупционни скандали наистина бяха генерирани от кръговете около властта. Само че това, ако го разположим в контекста на прехода, 94-та година видено, да пречупим гръбнака на организираната престъпност. Няма такова нещо, паднаха от власт. Дойде СДС да се борим с мафията, да се борим срещу престъпността. Не само, че не стана, а Петър Стоянов като президент каза, корупцията е повсеместна по всички етажи на властта през 99-та година. Бойко Борисов дойде и каза, ще отвоюваме територията на сива зона, т.е. ще върнем държавата и прозрачността там, където има 60% сива зона в икономиката. Т.е. намеренията са едно, а възможността да се реши проблема е нещо съвсем друго. И очевидно говорим за универсален фабричен дефект, който не може да бъде адресиран към едно или друго управление.
В същото време, само ще ви цитирам 1% от последното изследване на агенция АФИС, а именно това, че вече 2/3 от българските граждани живеят с усещането, че корупцията в страната расте. Този индикатор, който ние мерим последователно във всички сондажи на агенцията, придобива вече тенденция за нарастване. Усещане година, какво значи обаче? Усещане означава ежедневно ниво. Това, което хората субективно усещат от това, което им се случва. Независимо дали това е да гледат новини или да ходят да си плащат данъците или пък да дават 20 лева на някой чиновник или да. Полица. Самото усещане, то е субективно, аз правя тази оговорка, естествено, то нараства през последната година. Това, което виждате, не са аплодисменти на оператора, а подсказването, че предстоят новини. Така че нека да отидем към новините и след това ще продължим.